Здравейте! За първи път пробвам да направя козунак с квас. Ето как ми се получиха. Мисля, че се получиха добре. След малко ще ги опитаме и ще публикувам този клип само ако са много вкусни. Към описанието към клипа ще публикувам и рецептата, по която съм ги правила. Трябва да спазвате и вие точното количество на продуктите, които слагате, за да може да не се получи прекалено оводняване или прекалено голямо количество брашно. Другото, което искам да ви кажа е, че трябва да работите с продукти на стайна температура, които са престояли примерно час или два. Дори когато слагате някой от тестата да втасва в хладилник за през нощта или за по-дълго време, когато отсъствате, трябва да ги изваждате час или два преди следващото месене, за да може всичките продукти да са с стайна температура. Който е правил хляб с квас, трябва да има опит с тестата, които се месят с квас. Така че не би трябвало да ви е трудно и не се отказвайте да опитвате. Дори да не се получи от първия, от втория, от третия път, не се отказвайте. Така че ви пожелавам и на вас да стигнете до там, че да печете козунак с квас.